тази актуализация на бюджета трябва да мине. Това ще бъде един своеобразен вот на доверие към сегашното правителство. За съжаление, българският президент днес изпълни едно действие, което не му е вменено от Конституцията, да раздели групите българи и ще се опита да направи това, което го призовавахме да не прави. Ситуацията е критична, пътуват автобуси от страната, незнайно кой ги организира и кой ги води, но в крайна сметка ние сме решили днес да заявим своята позиция и да подкрепим тази актуализация на бюджета. Как се казва? И я да видим какво пише на кучето отгоре. Роско. Знаете ли каква порода е? Не. Как не знаете? Чак Роско му е породата. Може ли да не знаете каква порода е това хубаво, прекрасно куче? И я да видим сега, дръж ми векото. Дръж ми векото, Роско.